Уважаеми родители, за тези от вас, които биха искали да купят на децата си раница куфарче за първи клас, сме подготвили новина. Твърда раница тип куфар, моделите Кира, Диди и Айра. Моделът Айра е по-голям и има заоблен капак. Раницата Диди е по-малка и има по-квадратен капак. И двете са с обем, подходящ за първи и втори клас. Моделът Кира има две закопчалки и пристягане с шнур в горната част, така че можете да увеличите обема. Тази раница може да ви служи до трети клас. Нашите куфарчета са леки, имат контурирани през рамки и водоустойчиви джобове. Има и подсилена система на гърба, който е ергономичен, проектиран да пасва на формата на гръбначния стълб, лека е и поддържа здравословната стойка. Нека ги разгледаме заедно, за да видим какви са разликите между куфарчето и класическата раница. То е твърдо и стабилно, така че не се преобръща. Благодарение на солидната конструкция и вътрешния разделител пространството на куфарчето е добре организирано, а учебниците и тетрадките не се мачкат в него. Има патентувани магнитни ключалки фидлок, с които лесно се справят дори най-малките пръсти. Разполага със светлоотразителни елементи, които имат голяма яркост и отговарят на изискванията за безопасност. Раницата може да бъде фиксирана допълнително и с надбедрен колан. Не липсват и нашите здрави брандирани ципове. А къде е недостатъкът? В сравнение с класическата раница, кутията все пак е малко по-тежка. Направили сме я възможно най-лека, но не за сметка на качеството. Куфарът не е толкова компактен заради твърдата си форма. И така, какво да изберете? Куфарче или класическа раница за училище? Това зависи от вас и вашите деца, скъпи родители.